Capitano, numero 6, Ivo Ivanov. Номер 7, капитанни, Педро Еузенио. Номер 28, Веселин Пенес. Номер 20, Антонио Ливраменто. Номер 8, Алберто Ливейро. Номер 88, Давид Каяно. Номер 23, Тодор Христос. Номер 7, Георги Андонов. Номер 29, Елио Мартинс. Старши тренер Иско Данчев. Резерви, номер 33, Теодор Старчев. Номер 19, Мартин Райнеш. Номер 11, Роберто Хълк. Номер 22, Жоао Салес. Номер 14, Игнат Вишлиев. Номер 2, Здравко Илиев. И номер 16, Стефан Велев. Уважаеми зрители, приятели на футбола, още веднъж и съдийския състав на днешната футболна среща. Главен съдия, името е Андрея Козяк Кърджене. Помощник съдии първи асистент Атанас Бобев, град Пловдив. Първи асистент Тони Пандарс, град Пловдив. Четвърти съдия Мартин Пандов, град Бургас. Делегат на Българския футболен съюз Иван Димитров, град Пловдив. Съдийски наблюдател Георги Марлев, град Силистра. Уважаеми зрители, това не се вижда всеки ден, който е в момента на пистата. Знак на приятелство и кружба между двете екипи и спортменство. Още веднъж приятно гледане, щастливи видове с футболния бутей между ПТК Берая и ПТК Етер, град Велико Търново. То се държи и така и тър. Постигат към фото. А, така. Окей, окей.